Седи си в нас, самичка. Скучно ми е. По телевизията няма нищо интересно за гледане. Да почета книга, май не ми се чете. Чарли се спи кратичко в другата стая на леглото. Дали да не се обадя на Елина? Тя ми е много добра приятелка. С нея винаги се прекарвам чудесно. Правим училищни проекти заедно. Разхождаме се в морската градина. Винаги се прекарвам чудесно. Чарли се размърда. Сега ще си поиграем с него. Много се го обичам. Или пък да се обадя на Елина. Тя ми е много добра приятелка. Винаги се прекарваме чудесно. Ще се разходим, ще си побъбрим, Чарли ще потича. Ще й се обадя. Ало,